Вблизусто до самобитното рибарско селище край Бургас кипи мащабно строителство. Западното рибарското селище край Бургас в момента се изгражда покрител от костоянка. Съоръжението ще служи и за укритие на риболовните кораби. То ще обслужва дейностите по непромишлен риболов. Съоръжението ще бъде разположено на дълбочина от 1,78 см и ще включва ограден вълнолом с дължина от почти 200 метра. Вълноломът ще защитава акваторията на лодкостоянката от север, северо-запад и запад. Структурата ще служи и за брегоукрепване. Местните рибари чакат реализирането на проекта с нетърпение. Там ще има около 60 места за преставане на лодки, така че и местните рибари ще могат да ползват тази нова придобивка. На мястото е предвидено и да бъде изграден етнографски рибарски комплекс. Той ще включва първият по рода си музей в България, представящ историята на традиционния за региона поминък. Посетителите ще могат да се запознаят отблизо с занаяти като плетене на рибарски мрежи, изработване на въдици за риболов и сушене на риба. Целта е районът да бъде превърнат в атрактивна туристическа дестинация. Към рибарското селище има огромен интерес, дори и в този му вид. А още по-добре ще бъде, когато всичко това нагледно бъде експонирано, показано по един достъпен начин, защото не всички имат достъп в самото рибарско селище, а там ще бъде страхотна експозиция. Проектът се финансира по програма за морско дело и рибарство и се очаква да приключи до октомври.